няколко часа по български език и литература, в часовете по български език и литература, вие се запознахте с личността на поета Христос Мирненски, с неговия житейски път, с общата характеристика на неговото творчество и работихме върху част от това творчество. Върху коя негова творба работихме? Цикълът зимни вечери. Цикълът зимни вечери. Коя е голямата тема в неговото творчество? Коя е голямата тема в творчеството? Други? Любомир? Темата за социалната несправедливост. Социалната несправедливост. Още? Бедността. Така. Сега ще си припомним някои факти. Аз ще ви ги покажа. Някои факти от неговата биография, от неговия житейски път. А не искам да възпроизвеждате на житейския му път, защото не вярвам, че вие помните. Искам да извадя да ми покажете кои са тези факти от неговия път, които определят или провокират той да направи точно такъв избор на тема в творчеството. Ето, част от неговия житейски път, някои от по-важните дати в неговия житейски път. Сигурно има някой момент, който е предопределил избора му да бъде, да, говорим. Когато около него много хора са разболяват от туберкулоза, а тогава също и те са разболяват от туберкулоза и това е... Повече към края. Да. Да се върнем малко по-назад във времето. Джули? Изгарянето на град Кулкуш и семейството му с трамето в София, където той живее сред бежанци. Така, значи обожаряването на Кукуш, семейството се премества и споделя съдбата на бежанците, живее в един от крайните квартали на София, Лючбунар. Един от най-бедните. Един от най-бедните. Сестра Надежда Измерлиева, ето какво казва, Христо беше много обичал, също толкова и любопитен. Ние живеехме в Лючбунар, беден пролетарски квартал. Той често обикаляше нашия, както и съседния квартал, Коневица. Мизерията беше голяма и в двата квартала, но в съседния се усещаше по-изразено. След като наблюдаваше нищетата на жителите му, той се прибираше, развълнуван и разказваше за това, което беше видял. Върху наблюденията си той написа поемата «Зимни вечери». Какво обхваща творчеството на Смирненски? Къде той като поет? Казахме кои са големите теми. Двата големи предвата водеше. Кавички. Помощта на кого ние станахме свидетели на тези картини на страдания? Помощта на кого? Не? На лирически говорител. На лирически говорител. Понеже каза лирически говорител, въпросът ми е за жанра. Как определяте? Какъв е жанра на тази творба? Литературната критика как го определяте до... Елина? Зимни вече е поетически цикъл. Така. Поетически цикъл. Какво ще го крив? Някой знаеш, че се стари поем. Така, още? Леонора? Лиричен репортаж. Лиричен репортаж ви каза, че това е мнението на един литературен критик. Нико Никол. А, право. Че в зимни вечери са предадени, каза той, са предадени непосредствените впечатления от столичните покрайнини във формата на лиричен репортаж. И тогава, когато въвзведох аз това определение, ви попитах. Ви накарах да поразсъждаваме върху израза лиричен репортаж. Миналата година, часовете, и по-миналата мисля, че в часовете по български език сте се занимавали с този жанр. Какво представлява репортажът? Какъв жанр е репортажът? Други? Да? Безпристрастно предаване на събитията. От мястото на събитието. Лириката обаче от твоя страна е свързана с... С много емоции. С много емоции, отношения. Лиричен репортаж означава репортаж, в който се причини много чувства. Тоест, няма да бъде безпристрастно. Няма да бъде неутрално предаването на събитията, на които ще станем свидетели. Казахте преди малко, че двата основни образи, това са човекът и градът в неговото творчество. Кои са героите му в социалните елеги? Кои са героите и как са те представени? Други? Джулия? Представени са като жертви и това са децата, старците и жени. Индивидуализирани ли са образите? Какво означава да са индивидуализирани? Какво означава това? Али други? Горе?
индивидуализираните образи получавате един от ясно чертани лица и мнения, докато в зимни вечери това е ярко срещано. Тоест това са образи поощения, образи типове. И факта, че те не са индивидуализирани, е някакъв знак. Тези картини на страданието, за които след малко ще, върху които след малко ще уточним знанията си, всъщност едно обобщение. Освен цикъла зимни вечери, когато ви предавам за творчеството му, ви казах, че той има още един цикъл, други цикълски творения. Искам да ви припомните само заглавието му, не сте изучавали тези творби. Заглавието, какво е, как беше заглавието на другия цикъл? Анелия? Децата на града. Децата на града. Без да сте разгледали тези творби, казвам, там са включени стихотворения. Те имат заглавия, онези стихотворения. Работникът, вълкът, брачната на гъврош, старият музикант, жълтата гостенка, децата на града, думичката деца, това заглавие, възрастова характеристика ли? По-скоро социално. Днес, в този час, ще се опитаме да обобщим и да осмислим представата си за Христо Смирненски като поет на страданието. След като часове наред вие работите върху художествения текст и извличате информация от него, защото нали помните какво ви казах, литературата е преди всичко работа, работа с текста. Та днес ще обобщим и знанията си за града, който като основно пространство в неговата поезия и за неговите деца. Запишете тетрадките си. Заглавието. Днешния урок, темата, по която днес ще работим, образите на града и неговите деца, цикъла зимни вечери. Нагласата е за празниците, които трябва да посрещнат с кошта. Добре, пренасене се, значи дума, семейство, близки, топлината, уюта. А сега си представете, че вече сте го прочели цикъла зимни вечери. Представете се. Да. Кое от тези две значения се активизира след прочита? Кое от тези две значения? Айде и други ще чуя. Павел? Зимата, студът, мрака. Добре. Ключови думи, които до този момент казахте. Зима, мрак, студ. Още един образ. Мъгла. Започваме. Моля? Добре, защото чува думата мъгла. Тоест няма да бъдат някакви ясни, ярки образите и предметите и хората. И така, започваме по първа точка. Образът на града. Пишем само. Образът на града. През изминалите часове, в някои от тези часове, работите по групи. Опитвахме се и мисля, че успяхме да извлечем информацията от художествения текст. Основното пространство ясно. Основното пространство е пространството на града. Започваме с този образ, кой от всичките фрагменти задава първоначалната представа за града.
кой от фрагментите задава първоначалната представа за града? Или не може да знаеш? Първият фрагмент. Първият фрагмент. Точно така. Имате на разположение 4 минути, дори и това ви е много, защото вече сме работили по този начин. Може да ползвате всичко. Записките, които сте си водили, учебника, искам да изпишете ключови думи, изрази, които ще изградят у нас и у всички присъстващи образа на града. Съсредоточавате се да върху първия фрагмент, но не забравяйте, че образът на града присъства настойчиво и в следващите фрагменти. Разбрахте ли задачата? Пред вас, след като съм казала, че е работа с текста, какво означава, че трябва да има пред вас? Учебници, добре, и вътре да бъде текст. Казвам нещо, като мислите и си припомняте. Освен, че виждаме града, какво още открихме, тълкувайки цикъла? Освен, че виждаме това, което пространството, където се случват всичките тези съдби, са поместени тези съдби, чуем, има и звукови, или звукови картини, т.е. и чуваме какво става в този град. Черният цвет. Първо черният цвят, който за целия християнски цвят е да е символна. Траура, смъртта, нещастието. Плюс в съчетание с думата гробница, която пряко отвежда хора на тази дума, отвежда към смъртта. Кажи, това също така, това е звучи зловещо също така, както като черна гробница и тази вечер просто мрачен града. Има алитерация. Натрупването на еднакви или изходни съгласни. С каква цел? С цел да се подсили самия смисъл. Подсили смисъла и още по-точно чрез алитерация, да? За усещането на студенина, безнадежност. Натрупването на еднакви или изходни съгласни помага да се изгради каква картина? Или слухова картина. Трупването на Р в тази първата част. Добре. Още какви изразни средства открихте? Какви други ключови думи? И после ще тълкувам изразните средства, с които е характеризиран града тук още в началото. Любо, ти дигаш ръка за нещо. Да кажа, че в произведението студа е не само за телата, но и за душите. Това да видим по-рано. Да. Добре. Още други, какви други думи? Да, слушам. Ами, всички начин. Така, какво е? Силата мъгла. Епитетите този, т.е. епитетите, които са използвани. Уст, мрачен, още?
Казвам, стрежената топола ви казвам. Показвам да понисате и за цветовете, символика на цветовете. Устрежена, бяхме си поръчали за днес с някаква, не се помощи, за да бъде по-автентична така атмосферата, но белият цвят, символ на атакирайте се от това на следност. Продължете изречение. С какво свързвате белият цвят? Сини? Така, още? Надежда. Надежда, спасение. А в тази свобода, добре Божедаре, а в тази творба, белият цвят, какво са? Предвършност. Кръжението е такова, примерно, белият цвят, който носи тук някакво такова демонично и призрачно настроение. Нали така? Това ли искаш да кажеш? Добре, после следващия път така сяло изречение. Горина? Ами, тук са споменавани сградите, които гледат зловещо с жълтите си стъкни. Чуваш ли се там? Денис, чуваш ли какво е във Горина? Което гледат с жълти стъклени очи и ако се абстрахирам от самата творба, жълтото е символ на слънцето, на топлината, но в творбата на Смиленски жълтото го свързваме с болест. Добре. Още зловещо гледат. Тоест градите са? Те гледат зловещо и бездушно към страданието на хората. Бездушието откъде го откри? Къде го откри? Стъклените очи, стъкления поглед, който означава и празнота, и далечност, и студенина. Тоест, да, слава и безразличие. И безразличие. Тоест, изградите са олицетворени. Още изпуснахме ли нещо тук? Част от целият пейзаж в града е образ на мъглата. Какво може да кажем за мъглата? Тя какво настроение задава? Безнадежност. Добре. Неяснота. Неяснота. Айде там да ме. Неяснота. Да? Смърт. Смърт. Добре. Още? Безпътица. Безпътица. Добре. А, както се казва, скрежението по принцип, когато се ускрежи една топола, тя става много красива. Но... Определено. Както се казва, призрак сякаш сивата мъгла стърчи. Мъглата размива образа на... От оболата тя изглежда като призрак и зловещ. И още по-да, глагола търчи, нужда е допълва това усещане за зловещо. Има ли още нещо, което изпускам? В поят на снега по принцип ни радва, когато се чува звукът от нацията, когато ходим върху снега. А в творбата на Смиленски сякаш звучи по-напрягане, когато звучи. Не, не и сякаш, защото ето ги е, какъв е Бог? И зъл, и глух. В другите фрагменти също присъства. Какви детайли пък открихте в другите фрагменти за града? С какво се допълва представата за града в следващите фрагменти? Тога, Славос? С мълчаните хижи. Добре, какво означава да са смълчани тези хижи? Това означава, че няма хора, те също са... Или да ги има. Истински ли живеят? Така. Може би съществуват. Така. Те съществуват, те не живеят, тя има страдание. Има отслужените хижи, са причастни към страданието на тези хора. Но проблемата мъгла отново присъства тук, тя присъства в цялата това. И носи усещане за неизвестност, за тайнственост. Добре. Вместо да кажа дума, творбата на Смиленски се описва като къща пропозната, също хижи, дома е символ на сигурност, топлина, уют, семейството. В коя творба беше изучавана тази година, разглеждахме дума точно като такова. Критивопли на Ебеляна. Добре. Докато тук са хижи, тук са къщур. Къщур да познава. Добре. И така, събират се в едно. Зима, нощ, град, мъгла и създава се едно неуютно пространство. Тоест, видът е представен в... Това, че сме в такъв... част. Открит не означава, че не можете да си водите записки, както съм научила. Така, слушайте с химикал в ръка, от време на време
ще чуете нещо умно, мъдро и може да го запишете. И да казах, зимата, зима, нощ, град, мъгла. Казах някакви ключови думи. Според мен изграждате едно неуютно заживеене пространство, призрачно, гробищно, зловещо. Тоест, градът е видян в своя най-отблъскващ вид. И точно в такова едно пространство са принудени от съдбата да живеят героите. Цикъла Зимни вечер. И нямаме нататък за героите страдалци, които си напишем точка. Напишем точка. Пишете като втора точка. Децата на града. Етап е също работа по групи. Всяка група, така както бяхте, се концентрира в определения фрагмент. Помните ли кой къде беше? На втория фрагмент? Днес на училище ли е втория фрагмент? Да. Добре. Трети, четвърти, пети, шести. Пак от втория нататък. Пак в рамките на 3-4, али още малко минути, искам да оформите едно изказване в последните въпроси, да представите от всеки фрагмент, кои са героите в този фрагмент, как те са представени. Ето ви някои опорни въпроси за работата ви върху всеки фрагмент, а всичко, което допълнително вие можете да ми кажете, ще бъде естествено във ваш плюс. Ето ви опомните. Кои са героите, как са представени, какво впечатление създават и какво отношение провокира по вас. Здравейте ми. Дали сте седнали така близо, както бяхте по групи? Защото това не е класа, дали стая. Да, а? Горе-долу. Добре. Значи в рамките на 3-4 минути очаквам да представите образите, героите, техните характеристики. В рамките на седмица всъщност вие работите върху представянето на всеки един от фрагментите и така на хартиен носител, така че може да си помагате и с това, което сте сътворили. Би трябвало нещо, някакви чувства, емоции да пробудят у вас. Майката прорита е това. Тоест представени са чрез? Преди това.
чрез какво чрез конкретно. Да, т.е. не или чрез действията си, или чрез това, което чуваме. А чуваме? Чуваме как децата пишат. Говорят ли някъде, въпросът ми е към всички, чуваме ли някъде да говорят героите? Не. А какво? А тази слухова картина, звукова елумира? Героите в произведението са представени чрез своите действия и само с лични разделни звуци. Точно. Които са израз на болката, на страданието, ридаенето, плача, писъка. Така? Вършваме се пак на вас. Бащата, който е стопанин на семейството и би трябвало да носи прехраната, той е този, който е опората на семейството, е представен като безхлебен, пиян, той ругае и сякаш е обладан от демоничното, замахва ръцете в закана. Въпросът ми е към всички, той жертва ли е? Да. Някой казва не. Други? Да. Наделена жертва. Той е жертва на безпоричието им, на тяхната предност. На безхлебието. Така. Също и много хора. Сигурно това е изхода от ситуацията, в която е попадна. Може ли тук трябваше да тръгнем последното, че във всеки човешки живот има опори. Опорите са ни кои? Семейство, дом, приятели. И виждаме един свят, в който тези опори всъщност не съществуват, няма ги. Дом, каза Божедар по-рано, дом в истинския смисъл на думата, няма. Така? Бащата, който трябва да носи, да осигурява прехраната, всъщност тук е определен като безхлебен. Майката? Каква е нейната функция? Джулия? Майката, която е сигурна в нищото и съхранява ценностите, е изгонена навън и тя не е носител вече на живота. Или на топлота, топлина, уют, любов. С това свързваме майката и нейното присъствие в дома. Добре? Тя оплаква своя живот непотребно. Добре. Какво още ще добавите? Децата. Децата? Кой? Да? Децата са символ на живота, но тук те носят времето на бедността и мизерията и не живеят своето детство щастливо, а остаряват един по-разно. Едни деца преждевременно превърнали се във възраст. Така? Представени чрез деца си, молитвите, плача си, пищенето. Добре? Още имате ли нещо да добавите? Да? Няма, вие нямате. Преминаваме към следващия фрагмент. Значи до този момент, кои са тези деца на града, тук откоряваме, че кои образ? Бащата, децата, жената. Така. Какво отношение провокират до вас? Горина? Отношението, както казаха учениците, отношението, което провокира бащата, не е това, което би трябвало да е провокирал. Той е груб, той ругае, той е безхлебен и пиян. А другите? Майка, която трябва да... всъщност, която трябва да носи спокойствие до тя навън. Тя на студенто, тя не е при собственото семейство. А децата, които трябва да са спокойни, да се радват на детството си, те са пораснали и са и в учебниците ще се радват. Тоест, отношението, което вас провокира, какво чувстваш? Тъжно. Така, беше... Още? Айде по-нататък. Преминаваме към следващия фрагмент. Кои идея съм следващия фрагмент? Третия. А? Да, слушам. Кой ще говори? Цветелин? Здравейте, тук са старите цигани, които работят две през нощта, за да могат да се преборят с вършите бедности и грижа. Те са представени чрез въпроса пак ли старите цигани, т.е. аз повтаря ежедневно. Как се наричаше този поклад? Пак ли? Риторичен. Онова повторение в началото на няколко поредни стиха, как се наричам? Анафор. Добре, продължаваме нататък. Имаме изгледателни звукова картина. Така. Другата картина е тази, която се чува от гръмежа на чука, които те... Така. Изгледателна картина се създава чрез план, който трябва да
ни дава чувството на топлина и уют. Не е точно така, тук е представен като бред и е скъсан. Добре. Точно. Има ли какво да добавите? Нещо няма да се разпростираме подробно, защото всъщност обобщаваме, да? Или навики тига ни сякаш с безкрайни за труд, които да преборят вечната бедност и мизерия, но не успяват. Може? Привече, бавно, веднъж към сякаш се спускат милави сенки на града. Огромният слънчев кръг догари в потоци злато и ялена кръв. Като мъртва сива змия лежи шосето сред стигнали поля. И ето осмогите. 3, 4, 6. Впрегнати в мънички колички, натоварени с дърва и съчки, те опиваха мускулите на своите млади тела. Фуражка се отправа на козирка, черни кръвки на сивите панталони, пръжините им изпънати като корабни въжета. От строят пчела, а гърдът е тъй далече. Малки роби, впрегнати в ярена на своята бедната. Деца, чието очи гори тихата скръп на старци. Далече е града, далече. Край вас ще отминат още много доволници. Край вас ще профучат автомобилите на тези, които никога в живота си не са пили горчивата чаша на мизерията. Те, зарад които е вашата мъка. Какво знаят те? В ресторантите на Чампория свирят оркестрите. Във вилите е тъй уютно и безгрижно. Черната сянка на двора не протяга там ръце. Или да напишете есе на тема «Заедно за един по-добър свят». Заедно за един по-добър свят. Или, чуйте следващата ни задача. Подгответе въпроси за интервю с представители на различни институции. Тук има такива представители, може би ще ви окажат съдействие. Може да бъде това бюрото по труда, или инспекция по труда, или инспекторат по образование. Да кажа, дали имаме, дали в нашия регион, да се отговори на въпроса къде сме ние, дали пък в нашия регион има регистрирани случаи на детско страдание, злоупотреба с деца, злоупотреба с техния труд. Горина? Детското страдание. Да подготвите въпроси за това интервю. За детска заетост. Има ли такава? Дали е законно? На каква възраст? Има ли случаи на злоупотреба? За някои от ученици, не тук присъстващите, училището най-често се римува с училище. Обаче има такива, които са решени от възможността. Не по своя воля. Да посещават училище. Отпаднали. Това е също, подсказвам просто, това е също едно друго лице на детското страдание. Давам ви някакви посоки. Така. Бих искала на този етап вече да приключим. Мисля, че и вие така вече говорите и присъстващите. Имаш още неща, които можете да ти кажем, но ще го оставим за следващия час по български език и литература. Аз само накрая искам да направя едно съвсем кратичко обобщение, че стигнахме до някои изводи, всъщност. Ако не сте го усетили, аз сега ще ви го внуша. Че хората в този призрачен град, в който и ние днес общо се разходихме, са обречени. Загубили са се в мъгла, не само тази природната, но и на живота сивата мъгла. Изобразени като невинни жертви на неправдата, като едни тъжни въплъщения на болката, страданието, бедността, различни по възраст, но пък всички сродени от своята мъка и безнадежност. И все пак трябва да завършим оптимистично. Смятам, че пътят за разрешаване на този проблем минава през човешкото състрадание, през човешкото съчувствие, през разбирането на чуждата болка и приемането на нея, на чуждата болка като своя.
На мен лично не се иска да вярвам, че това не е утопия. Така че искам да останем с вярата, че най-доброто предстои за този свят. И вие ще бъдете носителите на това добро. Работите перфектно. Постерите, които представихте, сега ще имат възможност и нашите гости да ги разгледат. Аз внимателно съм се запознала с тях. Също представят вашия поглед към този свят на болка, страдание, но и състрадание. Изказвам благодарност на целия клас за работата и за присъствието, независимо, че някой, например, не взе печати, но аз усещам, че те са тук и са с нас и ни подкрепят. Нали така? Ще поставя оценки на Радостина, на Любо, най-високо максималните, на Елина, на Джулия, на Полина, Божидар, Полина и някога може би изпускам. Преслав, извинявай, добре. Преслава, Диана, Симона. Изобщо един клас, пълен с шестици.